С теб се запознахме в Music Shop, един малък магазин. Впоследствие стана клиент на този малък магазин и дори беше първият в България, който си купи тонколони на марката German Maestro. Ти не си малък. Оказа се, че интересите ти са големи, включително и във фотографията. И затова си пътувал много по големия свят. Видял си и си снимал много големи неща, които по принцип запълват обектива по-добре от малките. Успяват ли хората да ловят в кадъра на живота си и малките съществени неща, въпреки че е по-лесно да се фокусираш върху големите? Точно върху това разсъждах, когато си купувах въпросните тонклони от тази малка немска фирма, че стигнах до извода след дълго лутане по магазини, четене на ревюта и слушане на разни озвучителни тела, колко хората не обръщат внимание на малкото и на важното, т.е. да се доверят на себе си. За хората е много лесно да прочитат някъде, че пише нещо известно и да се доверят, че това известното нещо е хубаво и да посегнат и си го купят. Именно това вторачване в малките неща ме накара да стигна до избора на German Maestro на тези тонколони, защото за първи път така в съзнателния си живот реших да се доверя изцяло на сетивата си, без да съм облъчван от маркетинг и от реклама. Що се касае до фотографията и до света и до всичко, както ми зададе въпроса, да, старай се да се вторачвам в малките работи. Много по-трудно се забелязват и много повече време отнема, докато ги разбереш. И докато, особено пък да накараш хората да ти покажат малките неща в себе си, е тежка задача. Но така, това ми е интересно. И понеже стана въпрос за първия път, кое беше първо за теб? Фотографията, актьорството, музиката, любовта или нещо друго? Виж, винаги е първа любовта. Няма как. Ако някой каже, че е друго, я че е... не е истина. Точно така се навързаха нещата, че всичко започна заедно. Имах една приятелка, чието баща беше фотограф, бях много малък. В същото време, увличайки се, гледайки го как той снима и как работи, се увлякох, разбира се. И аз и тайно така започнах да практикувам. Тайно, защото ме беше срам някой да съкън да не види някой от моите снимки. В същото време се подготвях и да кандидатствам, в същото време приеха за артист. Денем във Витис, нощем с фотоувеличителя, с ваничките, с проявители и фиксажи. И така нещата си вървят ръка за ръка, но гледам да не ги бъркам. Имат общо, пресичат се, но има моменти, в които изобщо не се пресичат. Съвсем различни сфери са. И така. Аз след няколко разговора с теб разбрах, че не си човек, на който живота му може да тече по инерция. И къде, какво е следващото предизвикателство за теб, което те води напред? Аз не мога да живея без да правя неща. Не мога 5 минути така да живея. Смисъл, не става. Не знам, обикалях, живях 2 години в Сахара. Ходих в джунглите на Коста Рика, се загубих 2013-та. Само дето с хеликоптери не ме търсиха да ме варят. Слава Богу, нали всичко окей. Okay. Там ще страхотни снимки. Да, окей, мерси. Сега следващото нещо, в което мисля да забегна, е Антарктида 2017 ноември. Планирам го вече, се резервират хотели и билети. С един кораб на National Geographic в Патагония, Фолкландски острови, Антарктида, да видя малко пингвини, лед, айсберги и такива неща. Ами да, точно да. Даже си мисля, че отивам там в много подходящ момент. Ако го забележа този проблем, за който всички говорим последните години, и успея по някакъв начин да го снимам, да го предам, да го донеса хората да го видят, би било страхотно. Да, защото това ме вълнува страшно много и мен също. Да, така. Така преди десетилетия се борихме да падат граници, стени, знаеш, че обичаш Pink Floyd. Да, много. Какво мислиш за тези процеси сега в контекста на събитията в Париж и Брюксел? Не е ли по-добре да има огради? Много сложно се оказа. И вече
преди много лесно съдех някои хора, защо разсъждават по някакъв начин. Много бях подплатен да кажа, не, не сте прави. А сега почнах и аз да се замисля много дълбоко. Фина работа е това и мисля, че няма нормален човек, който да може, нормален европеец, който да отговори еднозначно на такъв въпрос. Не знам. Наистина, мисля си, че трябва на много високо ниво да се вземат много мъдри решения. Разбира се, че трябва да се наложат някакви ограничения. Няма стане другояче. От друга страна, не можем да излезем пред света с нехуманно лице и да кажем, вижте, сега ние затваряме тук, защото не ни кефи. Не става. Трябва да се вземе някакво компромисно решение, много мъдро и много обмислено. Лично аз с тия хора, дето нахлуват през границите на Европа, съм живял години наред. Разбирам ги много добре и ги познавам. Познавам душите им. Те са много готини. Но това не е, как да кажа, това не оправдава тази ситуация, че са много готини. Те идват тук гладни, идват бягащи, идват без никой, идват на всяка цена, искат да стигнат някъде на всяка цена, идват отчаяни и това е кофти, опасно. А заслужава ли си свободата? И това, което имаме днес, свобода ли е или измамно усещане за нещо такова? Това са много сложни въпроси. Ами, как да кажа? Мислех си, че не беше редно да влизаме толкова безпроблемно в Евросъюза. Честно, мислех си го тогава, когато се случи. Мислех си го за кратко, после си казах, да, страхотно е. В крайна сметка, по-добре да е така. Ще дам един много странен пример с един автор, който го чете, Бойко Борисов. Карл Май разсъждава върху... Между другото, Карл Май... Да, сме го чели като да деца, точно така. Всички сме го чели като деца. Точно така. И в онея книги, с които сме закърмени, пише, че той постоянно повтаряше в книгите си едно и също. Не дей да искаш от индианците за 20 години да станат като белите хора. Няма как да стане. И това разминаване, все пак... Не наричам хората индианци, но има нещо индианско в нас. И ще ни отнеме много по-дълго време, отколкото ние очакваме, че ще ни отнеме, за да станем равностойни на всички. Много ме дразни това, че свободата, която получихме, ни накара да се уважаваме по-малко, да се чуваме по-малко. Приехме много лично тая свобода и на всяка цена я преследваме, без да ни превръща в добри хора. Аз мисля, че и тук се наруши процеса. Трябваше да продължим като готини хора, които държат на себе си, държат на семействата, на държавата си, на всичко, на градовете си, на професионалните си гилдии и общества, в които работят. А пък то не стана точно така. Просто съвременният човек е много облъчен от идеята, че може да бъде безгранично свободен и това е дълбок проблем. И че сякаш това му е даденост. Ами да, все едно, ето аз, да, знаем за какво става въпрос, събуждам се днеска, ето ще преобърна света, нищо няма да се преобърне така. Добре, да се върнем малко към нашия живот. В една от модерните системи за мобилни комуникации си използвал снимка с цигара за аватара си. Пушиш ли след секс? Човече, аз пуша много. Пуша във всякакви ситуации. Дори знам вицове на тая тема, но не е много добре да ги разказвам сега. Да, по тая въпрос на снимка имаше страшно много критики за това, че аз съм пушач. И написах един коментар, който гласеше следното. Хора, толкова много неща не харесвам във вас. Но си мълча. Никога не съм ви казвал. Моля ви, не оставяйте моето свещено право да правя каквото искам с живота си. Да, пуша и след секс, пуша за как пуша. Кога беше първото парче, което се пусна, когато монтира новите колони на German Master? The Dark Side of the Moon на Floyd, цялата плоча си я пуснах да я чуя. Чисто технически исках да проверя някакви неща, защото първо, че съм голям фен на Floyd, второ, че преди 3 години излезе някакъв страхотен ремастър на The Dark Side. Преди още 13 години излезе пак един такъв ремастър, защото те му честваха 20-30 годишни на албума. Не знам, 40 ли вече станаха. Май, да. Да, точно така. И исках да сравня оригинална плоча от 73-та, как звучи за всички тия ремастери. И удоволствието беше неописуемо. Запали ли си цигара след това? Разбира се. Разбира се. А има ли нещо, което до сега не си успял да чуеш през живота си? Има. Има неща, които неочаквано чух и които купнея да чуя втори път. Примерно, много бих искал да чуя на живо Кит Джарет как свири.
Да, има някакви неща, които искам да ги чуя на живо, да ги усетя какво означават. Искам да тоя мит, как трябва да стоя и да не пляскам, за да не си излезе той примерно от изпълнението. Ето такива неща искам да ми се случат. А пък обратно ще ти обърна въпроса на обратно. Едно от нещата, които никога не си бях помислял, че мога да чуя, е арабче мъничко с ут, седнало на бордюра в Кайро, свири на ут. Знаеш какво е ут? Ут е първообраза на акустичната китара. Мароканците са го пренесли в Европа, да, през Испания. Така е влязла китарата при нас. Уда има много струни. Да, да, не, чакай, че си замислих колко са, но са доста. Доста са и звучи много, звучи много минорно, звучи като китара, но само от трета струна нагоре звучи като китара. Няма такива високи пищящи звуци. И седнах. 40 минути стоях на бордюра до въпросното момче и слушах и не можех да се откъсна от това. Така да е, в този ред на мисли, нали? Защото харесвам Ануар Брахем, въобще харесвам да слушам такъв тип музика страшно много. И това беше неочаквано. Е, това е, как да ти кажа, ако някой си мечтае, нека да си мечтае това да иска да чуе. Лут на живо как звучи, страшно. Ти имаш и блок. Имам, да. Това е израз на факта, че имаш много неща, които да споделиш и обичаш да го правиш или просто трябва да поддържаш популярността си, за да имаш успех? Не, не. Блога го имам от много отдавна. Преди да стана телевизионно разпознаваем, нали, това се случи преди 5-6 години, а блога го имам много отдавна и го поддържам много отдавна. И съм го поизоставил пак от известно време, но там си качвам всичко, което аз си правя. Пиша доста, снимам разни неща, обикаляйки по света или пък седейки вкъщи. И просто си е мое лично пространство. Не е свързан с поддържане на имидж. Имиджа по-скоро се поддържа във Фейсбук. Ако трябва някъде да поддържаш имидж, е във Фейсбук. Блога е много личен. А какво би искал да те питат хората, които не те познават? Ето, искам да ме питат каква музика слушам. Искам да ме питат какво си пусна за първи път на новите тонколони. Те ме питат съвсем други неща, за съжаление. Да. По случай 10 години от създаването на Империя, който сега ще ти връча, слабък подарък. Е, не. Заповядай. А има ли две малки тонколонки скрити вътре? Ами това после ще го разберем след като приключим записа. Много благодаря, страхотно е, благодаря. Да, специално за теб, ние ти благодарим за това, че уважи. Благодаря. Благодаря.